Продължаваме с още теми в предаването тази сутрин. Река Луда Яна до пазарджишкото село Цар Асен стана бяла като мляко, а рибата измря буквално. Стоян Георгиев е на място, за да търси причината за екологичния проблем. Стояне, добро утро. Добро утро, колеги. Намирам се точно до река Луда Яна, до село Цар Асен. До мен е кмета на селото. Той ни сигнализира за това, което се е случило с реката. На покритие на клипчета, които е заснел той и хора тук от селото, може да видите какво е, как е изглеждала реката преди само няколко дни. В момента може да видите как изглежда, не чак толкова зле. Предполагам, че това, което е причинило замърсяването, вече се е оттекло. Но той ще ни разкаже кога, какво точно е видял и какво се е случило. Добро утро. Добро утро от мен. Това се случва в месеца по няколко пъти и ние ви сигнализирахме, защото нещата излизат извън контрол. Никой не иска да ни помогне. Подал съм сигнал на 112, идват от РИОС, на другия ден след 24 часа взимат проба, казват, пробата е нормална. Но за нас нещата не стоят така. Така, вие сте взел проба от момента, в който сте видяла по този начин изглежда водата и ето тук тази проба е в шишетата, които виждаме. Да, ето... Може ли да покажете какво установява? Да, ето вижте в момента как изглежда бистра водата. Значи, когато взимат пробата, искате да кажете, че когато се отложива, отгоре взима. Да, да. Сега като обърна, вижте какво се получава. Е, това тече в река Луда Яна. От тук надолу е помпената станция. Две села се захранват, Росен и Цар Асен. Ето го, вижте. Това изглежда, когато се изпускат от бедната инсталация нещата. Те казват, че не е от тях, но е от тях. Нека да бъдем честни и да спрат да... Нека кажем, че една от хипотезите, вие казвате, че има медна инсталация нагоре по речието на реката, но има и други мини и други източници, които хипотетично могат да бъдат източници на замърсяване. Ние попитахме РИОСВ дали те са установили замърсяване и какъв е източника на замърсяването. Това, което ни казаха те, че са взели проби и не са готови пробите, така че ние очакваме този резултат и че не е установен евентуалния източник на замърсяването. Така че казвам официалната позиция на не на РИОСВ, на МОСВ, попитах министерството. Ние като вземем тук, като направим тук снимки, се качваме веднага над моста. Значи моста се намира над цементацията, която е основният замърсител. И те се казват, идва от Панигюрище, от Асарел. Не е вярно. Там има риба, тук няма риба. Там водата е бистра, може да пиеш, а тук водата, вижте какво представлява. Е, това е. Бяла като сняг, даже и по-бяла е била. Бяла като сняг. Рибата умря. Е, тук има и момчета, които са били с мен. Ловим риба и хвърлим. Имаме заснети кадри и с това. Замърсяването е от медната инсталация на рудник Цар Асен, бившия рудник Цар Асен. Значи, не може заради някакви... Единия да плаща на другия, хората да се разбогават и да умирам. Аз съм роден тук. Тук живея 42 години. Познавам до болка нещата и проблемите на района. И те му убеждават, че не от тях. Добре, докъде е така водата? Докъде, когато има замърсяване, докъде стига то? Колко е мащаба? Мащаба е 10 на километър. Тя вече после почва, като е повече вода, почва да се избистре. Но от цементацията на село Цар Асен, вече след Росен почва, 4-5 км след Росен почва да се избистре. Но онзи ден сме отишли от тук на 10 км с едно момче, ловихме рибата, как е умряла и имаме събрана една кофа риба. Даже имаме заснето как той лови рибата и я слага в кофата. А рибата е измряла напълно или изобщо какво се случва с нея? Еми, сега ние не можем да кажем дали напълно е измряла, но беше бяло от риба, имаме заснимано, ще ви ги предоставим тия кадри, имаме над 100 видеоклипа. И освен това, ползваме реката за напояване. Напояват се зеленчуци. Не само аз. Аз ползвам, но има и колеги надолу, всичко се ползва. До малко, нали всичко ползва река Луда Яна. Нека дадем думата и на тези хора тук. Може ли да се представите, вие тук бяхте ли, когато стана това замърсяване? Да, аз съм, може би, човека, който беше тук в момента, в който идваха водите. А вие видяхте как идва това бялото? Да, видях го и присъствах. Бяло като боза, буквално. По-интересното беше, че на единия ден дойде в 4:30 след 16:30 и на следващия ден, точно в същия час, по същия начин реката побеля. И колко време се така върви? Около час. Вие, когато се обаждате на РИОСВ, на 112, те след колко време взимат пробите? Аз не се обаждам на тях, аз се обаждам на кмета. Тъй като
Какво? Добре, пробите, нека се върнем към кмета. Пробите кога са взети? Знаете ли вие въпросите, за които ние имаме отговор също от Министерство на околната среда, че са взети и чакат резултат? Пробите са взети 24 часа след сигнала. И на същия ден, когато са взети пробите, около обяд са взети пробите, водата стана пак бяла. Ние бяхме тук с господина и аз им се обадих към 4:30-5 часа и викам, заповядайте да вземете сега проби. О, вика, на нас работния ден ни е свършил. Викам, какво е това работния ден ви е свършил? Викам, ние всичко умира в реката, работния ден ще дойда. Викам, на мои разноски ще ви отказаха. Вика, ние сме хора. Вика, на нас работния ден ни е свършил. Така, тук наоколо виждаме, че има зеленчуци, бустани. Как се отразява това нещо на продукцията? Ами, много зле. Изсъхват, да. Изсъхват и после това, където се яде, не е добре за хората, за децата, за всички. Добре. И последно, нека кмета да каже, дали имате някакви намерения да предприемате други мерки във връзка с това замърсяване? Намерения няма да се отказваме. Това е вече 25 години. Инсталацията не се ползва както трябва. Ако всичко е направено и се сведат тяхните неща в тази инсталация, няма да има. Преди няколко дни имаше авария. Аз ходих там, говорих с момчета, тия като ми имаше авария. На другия ден пак, но те като им е повече водата и пускат. Няма да се отказваме. Искат война, ще я получат. Няма да се отказваме. Благодаря ви. Тук виждаме, разделяме се с това. Взимате отново дъното на реката, въпросните наноси, от които се вижда каква е, какъв е източника. Предполагам, това са останали от замърсяването. Така, видяхте, разбрахте каква е ситуацията тук с тази река. Според властите не е ясно какъв е източника на замърсяването. Дори все още не е установено всъщност такова замърсяване, така че се очакват резултатите от пробите. Стояне, благодаря ти. И за нас е важно да видим какви ще са резултатите от пробите и откъде идва всъщност този бял цвят на река Луда Яна. А ние темата ще продължим.